du weet je het was en als mir im Dorf nicht tegen ein Iron Face ну там как сказал может и так а да то есть как сам на удобно что не си все ребята я не сам играл но я понятненько на нет я направил но скоро аз я в него за вента жиги чалхекс аватар и можеш и от тях да имам нещо, но започвам. Не съм много добър. Но... Но поне трябва да опитам. Трябва и гръм да почнат да се стрелят, но все някъде трябва да има хора. Така... Трябва се, че е гръм. Защо не излизат? Ето там ще излизи. И почнаха да се стрелят. Не мога звука. Някъде трябва да има един... Един човек трябва да има. Не виждам. Ако не мога. Кам. Не мисля да го правя повече от 15 минути и от 10. Но... Сега ще отида да се раздая. Не съм дълго да казах ли? Не знам защо. Къде е? Има доста хора. Ме убиха. Така, добре. Може да снимам още клипа по-нататък и... Дойде на до нови срещи.